Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути в четвъртък, 29 октомври. Ето какво ще видите в днешното предаване. Строгите мерки затвориха и читалищата, и пенсионерските клубове. Започва ремонтът на катедралния храм Успение Богородично във Варна. Как се подготвя гвардейската ученическа рота в Велико Търново? И време за карта и точки, до които ще стигнем днес. С конкретни сюжети и проблеми, разбира се. Ще предаваме на живо от две места във Варна, от Русе и Благоевград. Ще имаме и репортажи от местата, които виждате в момента. На живо ще включим съответно Силвия Русенова, Роман Сушков и Ирина Николова. Здравейте, колеги, започваме. От полунощ влязоха в сила новите по-строги мерки за борба с коронавируса. Да ви ги напомня, синтезирано още един път. Затварят се нощните заведения в страната. Гимназисти и студенти вече ще се обучават дистанционно. Освен това, до 30 души могат да присъстват на обществени мероприятия, семинари и изложения. Културните събития, кино, театър и концерти ще се провеждат при заетост на залите до 30%. В търговски обществени сгради на 3 квадратни метра площ вече ще може да има само един човек. В училищата се прекратяват и извънкласните дейности и екскурзии, но остават занималните при спазване на отстояние между децата. Въвеждат се строги мерки срещу разпространението на COVID-19 и по пазарите. В цялата страна започват масови проверки за спазване на противоепидемичните изисквания от търговци и клиенти. В Ямболско затвориха за две седмици читалищата и пенсионерските клубове. Румяна Стефанова и Румен Колев заснеха как се отразява това на хората и ще могат ли планираните прояви все пак да бъдат осъществени. Втори ден читалищата и пенсионерските клубове в Ямболска област са затворени. Това е вследствие на заповед на областният управител заради усложняващата се обстановка в областта с множеството заразени с COVID-19. Днес обаче отворихме вратите в читалището на село Генерал Инзово и сега ще говорим с Янка Лилова за това по какъв начин се отразява това затваряне на проявите, които се подготвят и на календара, който е готов още от миналата година. Здравейте! Здравейте! Как се получават нещата при вас с затварянето на читалищата? Не се получават нещата, защото културният календар на читалището е много голям, дълъг. И в есените месеци са струпани най-много мероприятия. Ето сега на 29 ноември имаме едно много голямо мероприятие, което е свързано с един проект на общината. Няма как да направим репетицията, няма как да направим сценографията, да организираме хората, да ги предупредим. Аз не виждам как читалищата застрашават живота. Хората на село са емоционално свързани. Никой не би си позволил да дойде, ако има някакви здравословни проблеми, дори да не са свързани с COVID-19. Това плюс това всички предпазни мерки са взети, особено за певиците, те са жени на възраст. И смятам, че никак не е редно точно тези институции, които най-малко се очаква да бъде застрашено здравето на хората, в едно населено место да бъдат затворени. Аз ви предлагам, виждам, че има страшно много грамоти и медали, да се приближим и да ни кажете, това са от различни години, от различни прояви. Дейност има тук в читалището? Абсолютна дейност. Вие знаете ние колко много празници организираме. Тази година нищо не сме организирали, всичко беше онлайн. Хората са обезверени, не са мотивирани нито да репетират, нито да вземат участие. А това е толкова трудно да вкараш толкова много хора в читалище, особено деца. Така организирахме една група, която с огромно желание идваше тук. Децата не може да ги мотивираш по такъв начин. Трябва участие, трябва насърчаване, трябва да ги
душичките им, да ги накараш да влязат в читалището и душичките им да останат тук. В генерал Инзово има и клуб на пенсионера. Сега ще се отправя и към госпожата, която ще ни разкаже по какъв начин се отразява това затваряне на възрастните хора, които са свикнали да имат социални контакти точно в този клуб. Ами не е благоприятно, защото старите хора се нуждаят от развлечения. Тук в пенсионерския клуб обикновено мъжете играят на карти, на шах, провеждат се състезания. Жените на раздумка, а имаме също и певческа група към пенсионерския клуб. Стараем се във всяко мероприятие да участваме на това, което читалище организира, а и не само. И също ходим по много участия, но тази година сме възпрепятствани. Не можем нито да репетираме, нито да ходим някъде заради пандемия. И сте затворени вкъщи и, както ми казахте, идвате от градината си в момента. Да, от градината да поизчистим, защото дъжд, чакаме сняг. Виждате, и тук има грамоти отново на самодейците, хората, които участват в читалището. Всички се надяват отново дейността да започне, разбира се, при спазване на всички противоепидемични мерки. Във Варна започна огромен ремонт на покриви и куполите на катедралния храм Успение Богородично, един от символите на града. Ремонтът ще продължи една година и ще струва над 2,5 милиона лева. Куполите ще бъдат позлатени с пари от частен дарител. Силвия Русенова ще ни разкаже повече за грандиозния проект. Силви, здравей! Здравейте! Както се вижда отдалече, катедралният храм е в ремонт заради издигнатото скеле. От това се личи, че е в ремонт. Хубавата новина е, че ремонтните дейности са само външни, така че няма да спира молитвения живот в енорията. И както каза, една година е срокът за приключване на ремонта, така че до края на август трябва да приключи. Надяваме се на 15 август, когато е денят на Варна, да видим все пак катедралата в цялото и великолепие, така както заслужава тази сграда. Варненският и великопреславски митрополит Йоан сега ще ни каже защо все пак се наложи този наистина мащабен ремонт. Здравейте, ваше високо просвещение. Здравейте, за много години да кажем. Преди два дни беше празника на светия великомъченик Димитър Солунски. Празник, който е свързан с цялата строителна гилдия, която отбелязва този ден с едно почитание и искреност към този светец и завършване на строителната им дейност годишно. Само, че практически виждаме, че това е така съобразено до някъде, а дейността строителната продължава. И тук, да в катедралата. Да им пожелаем здраве най-вече. Това е толкова важно в съвременния живот и с настоящия момент. Непреходно благо за човека и благодатен успех във всичките им трудове. Архитекти, инженери, строители, всички от велика до мала. А защо се наложи този мащабен ремонт? Нека да кажем на зрителите. Това е нещо, което, виждайки, идвайки тук във Варна, този величествен храм, втори по големина в България като мащаб, действително покрива е уникално дело на много архитекти и строители. Храма е на реално 1880 година се полага основния камък. Покойния и блаженно починал митрополит Варненски Преславски Симеон, княз Александър Батенберг участват в това дело. 1886 година храма е осветен с полагане чин антиминс. Дядо Йосиф 1940 година, втория от новото екзархско време митрополит Варненски Преславски Йосиф, прави камбанарията и в този вид храма е от това време, т.е. 80 години не е правен ремонт на покрива. Нито на куполите. Централният купол е най-стар, той е на 134 години, а другите куполи са, смятаме ги, от 1940 година. Блаженно починалия варненски великопреславски митрополит Кирил, виждайки тази проблематика, прави възможното през 1998 година и така се боядисват всички куполни пространства с специална боя, която е дарителски акт на доменните пещи в Бобов дол, което позволява за 20 години по-късно да се консервират все пак до някаква степен да издържат до настоящия момент. Факт е обаче, но сега защо? Факт е обаче, защото ремонта трябва да стане и второ,
и един човек, който изяви едно огромно желание като дарител и спонсор, на който искрено благодаря, и който също е Димитър. Един човек, който е показал живота си много неща. Аз не искам да цитирам имена, но той вдъхнови това, тая смела идея да бъдат подменени всички ламарени обшивки на куполи и да стане позлатяване на всички куполи. Той ви потърси, този човек? Той лично ме потърси, той лично дойде и изяви своето желание и оттам нататък почна мощна дарителска кампания. Ние от по-рано бяхме почнали, защото си представяхме, че ремонта на покрива е абсолютно задължителен. Цялата вода се стича в стените на храма и това ще повреди уникалните стенописи на ростовцев. И не е добре въобще след толкова години да няма ремонт. Така, съчетано с ремонта на покрива, неминуемо вече виждаме ламарините обшивки на куполите са проядени, те трябва да бъдат сменени с медна ламарина, която да бъде позлатена с Божия помощ. Благодаря ви, Варненски великопреславски митрополит Йоан, за ремонта на катедралата. Сега обаче ние ще се качим горе на покрива на катедралата, за да видим как изглеждат нещата там. Това ще направим заедно с техническия ръководител Анатолий Серафимов и ще го направим с този специален асансьор. Заповядайте, нека да се качим горе. Тъй като все пак ще ни трябва време, за да стигнем до горе, до покрива на катедралата. Така че след малко ще се видим отново, за да ви покажем какво се случва горе. Благодаря ти, Силви. Ние продължаваме. Предаването продължава и след малко отново ще включим Силвия Русинова от центъра на Варна. Граничният контролно-пропускателен пункт Кулата също е основно ремонтиран. Целта е да се подобри преминаването на пътниците и работната среда на служителите. Граничен пункт Кулата е един от най-натоварените в страната. Деси Малинова и операторът Димитър Бълджиев сега ще ни разходят там. От няколко месеца граничен пункт Кулата изглежда по-нов. Осъвременен начин. Има допълнително поставени ленти, сигнализация, има направен нов навес. Много по-ясно и осезаемо се виждат както лентите за бус, за автомобили, за тежкотоварните камиони. Има допълнителни знаци, които са поставени, но всичко за нововъведенията и за реорганизацията, така че да бъде в улеснение както на преминаващите, така и на служителите тук на граничния пункт. Ще ни разкаже госпожа Генова. Здравейте! Здравейте! Кога започна ремонта на граничен пункт Кулата? Ремонта започна миналата есен. Изчакахме да мине натоварения сезон през лятото, когато има много туристи и направихме такава организация за ремонта, че все пак движението да продължава, включително и натоварни автомобили и да не затрудняваме твърде много трафика. Например, през цялото време на ремонта имаше по два работещи кантара в посока, за да може все пак да се обработва този поток от товарни автомобили, който знаете, че на Кулата винаги е доста сериозен. Виждаме, че преминават при седни нови такива съоръжения. Какви са те? Да, това са нашите нови кантари, които са динамични, казано на професионален език, и всъщност означава, че не се налага самия камион да захожда към платформа, а при преминаването през трасето той бива измерен. Това означава, че без да сме направили повече кантари от преди и без повече трасета, всъщност имаме по-бърза и лесна обработка. Виждаме, че има и нови табели, нови светлини, сигнали, самите гишета. Как се наричат тези гишета за служителите на гранична полиция и агенция Митни? Кабините също са нови, да. По-комфортни условия има както за граничните, така и за митническите служители. Ние сме се съобразили с всички изисквания и на гранична полиция от гледна точка на техните паспортни проверки. Също така, това, което няма как да се види в момента, е инфраструктурата, която също е подобрена, заедно с електрическа инсталация, осветление и въобще има много по-добри условия за работа в момента на пункта, въпреки че все още ремонта не е напълно приключил. Това ще стане до края на годината. Има малки довършителни неща. И много неща, които всъщност са надземна част, подземна, които не може да се видят. Точно така, отводняване, канализация, това са изключително важни неща за един пункт, включително свързаност, окабеляване. Знаете, за да можем ние и гранична полиция и всички други служби, които сме тук, да работим непрестанно при всякакви условия, имаме нужда от добра свързаност.
свързаност и добри комуникации. Да, дай Боже да се върнем и в нормалния график на пътуване. Благодаря ви. Благодаря и аз. И това е за момента. Все още предстои още малко довършителни ремонтни дейности тук на граничния пункт, но се забелязва, че далеч по-спокойно се работи, когато има такава свобода на действие. Малко ли много уширението помага както на шофьорите, които преминават тук, на тежкотоварните автомобили, на леките автомобили, така и за самите служители, които работят на граничен пункт Кулата. И сега отново се връщаме във Варна, за да видим дали Силвия Русинова, която включихме преди малко в началото на предаването, е успяла да стигне до купола на катедралния храм Успение Богородично. Както ви съобщихме, ако сега се присъединявате към нас, там започва огромен ремонт, който ще продължи цяла година и е много амбициозен. Силвия, успя ли или още пътуваш? Гледам, че още пътуваш. Още пътуваме, но искам да ви кажа, че почти сме на върха на катедралния храм и искам да ви покажа и гледката от тук, какво се вижда. Еха. Наистина е прекрасна Варна. Морето, виждали се? И аз се чувствам наистина щастлива. И морето, ето морето ви показваме в този момент. Ето, виждате. Прекрасно е наистина. От тук сега ще влезем в един от куполите на катедралния храм, заедно с Анатолий Серафимов, който е ръководител на ремонтните дейности. И сега ще разберем на какво се работи в този момент в катедралата. На какво работите в момента? В момента правим купола, го обшиваме с меднала марина. И той е почти готов. Може да го видите, така ще изглежда преди позлатата. След тази меднала марина ще има позлата на самия купол. И така ще завърши с позлата. Ще имате позлатен купол в Варна. Така изглежда в момента е един от куполите, а тези, които не са ремонтирани все още, ето виждате как изглеждат, как изглежда досега, а ще бъдат позлатени. Наистина катедралата ще бъде великолепна. Силви, много работа предстои още тук. Около година. Нека да чуем Мариана, да? Исках да попитам, има ли някаква мистика около този тайнствен благодетел, който е дарил средствата или ще дари средствата за позлатата на куполите? Разбрахме вече от първото ти включване, че той се казва Димитър. Пожелава да остане анонимен или се знае кой е той? Това е Димитър Желязков, доколкото знам, този дарител, който бизнесмен е човекът, който има огромното желание да помогне и сам е потърсил митрополита, за да направи това. Той всъщност е вдъхновителя да се започне ремонт тук в катедралата, да започне наистина да се правят нещата тук. Това е, което знаем до момента, но повече, явно нищо повече не иска да се знае за него. И нека само да кажем, тъй като предстои наистина мащабен ремонт, това, което е плановано, ще реши ли проблемите на катедралния храм? Не в течовете, които ги има по покрива, ще ги реши. И няма да има проблеми с вътрешното вече реставриране на самописите. А мълния защитата ще се работи ли и по това? Да, ще има нова мълния защита, ново осветление, съвсем модерно, по последните думи на техниката. Ще видите, ще бъде един прекрасен храм, който може би няма да има такъв втори в България. Добре, всъщност ще успеете ли в този срок да влезете? Все пак Варна на 15 август има празник. Ще можем ли да видим вече катедралата тогава в Великолепие? Мога да кажа за доста допълнителни неща. Примерно в тази цялата оферта не влизат почистването на самата фасада, която сега говорим да се почисти и тя, за да може храма да светне от всяка, не само в покрива, но и надолу по фасадите, така че не мога да ви кажа. Всъщност ще се търсят средства и за почистването на фасадата. Да. И така, както разбирате, ще се търсят дарители, ще се търсят спонсори и за почистването на фасадата на катедралния храм, за наистина тази сграда да светне. И наистина, както казвам, още от първото включване да я видим в цялото и великолепие, сега ще трябва да имаме търпението и да изчакаме тази една година, за да свърши ремонта. Пак казвам само, че молитвения живот тук в храма няма да свърши с започването на ремонта. Продължава, може да посещавате този храм.
А пък Силвия Русенова очевидно ще има тази привилегия да се наслади още малко време на чудната гледка на Варна, която се разкрива там от високо. Силви, благодаря ти за това, че ни направи съпричастни на началото на този голям ремонт. Ето какво още ще видите до 6-та. Маските стават част от униформата в едно пловдивско училище. Какво ще е времето през почивните дни? Да планираме ли разходки? Хриси Балинска наживо влиза в студиото. Как и къде у нас се отглежда японската гъба шиитаке? Жителите на град Мартен искат чист въздух. Хората протестират срещу идеята в близката индустриална зона да работят химически предприятия. Русенският общински съвет обсъжда такава възможност. Роман Сушков се включва на живо от Мартен. Роман, е здравей! Ако няма хора, те моля само да си махнеш маската, защото не те виждаме. Ако няма хора около теб. Да си махна маската? Да, ако няма хора около теб. Не те, да. Ето сега така. Ще говоря с хората. Но както кажете, аз съм готов с маска и без маска, така. Мартен е един град. Да, Мартен е град на 7-8 км от Русе. За хората от Мартен индустриалните миризми не са нито новост, нито изненада. За какво става дума? Между Дунав мост и Мартен има една огромна индустриална зона. Това е наследство от бившия комбинат за тежко машиностроене, гигантски проект от социалистическа България и Румъния, който не се случи, но останаха сгради, терени, съоръжения. Сега, там има настанени най-различни предприятия и производства. А ние сме пред общината в град Русе, защото днес по темата се проведе и експертен съвет. Ние сме с инженер Димо Тонев, който е кмет на Мартен. Нарочно подчертавам образованието му, защото е специалист по съоръжение в химическата индустрия и с председателя на екосдружение Български, Дунавски регион. Има ли някакъв резултат от това заседание днес в общината? Резултат не можаха да стигнат до консенсус, доколкото разбрах, се отложи, ще се разглежда на комисии, на сесия, пак ще се внесе общо устройствения план. Но искам да подчертая, че този общо устройствен план е много важен за нашата община и до края на годината трябва да влезе той в сила, защото ако не влезе от 1 януари, нито един пуп няма да може да се утвърди и да влезе в сила. Също така моста, втория мост на река Дунав при Русе, магистралата и доста ключови важни проекти за нашия регион. Също така, вчера имаше протест в нашето населено място. Жителите протестираха относно въздуха, който дишат. И приканват институциите, ако има замърсяване, да си свършат работа и да го докажат. Нека да кажем, да поясним. Срещу какво точно протестирате? Каква възможност дава промяната в общия устройствен план? Ако искате вие... Чисто производствена и предимно производствена е много тънка материя. Тя е написана в наредба 7, член 25. Тя е написана кои заводи не могат да бъдат. Те само изключват, тя не потвърждава кои са, а кои не могат да бъдат. Искам също така да подчертая, че има доста фирми, които са предимно производствена, които не са на територията на бившото КТМ, както всички го знаем, сегашна индустриална зона Тегра. Според мен не е толкова важно, чисто производствена и предимно производствена, важното институция да си вършат правилно работата. Нека да кажем, че на това място няма пречиствателни станции, няма пречиствателна станция. На това място има локални пречиствателни станции от всяка една фирма, доколкото знам, съм запознат, всички разрешения, които са им издавани, трябва да си има тяхна локална пречиствателна станция, защото обща пречиствателна станция няма. Има отреден, доколкото знам, преди години се бореха да отредат едно парче в непосредствена близост, около 5 декара, областна администрация за изграждане на пречиствателна станция, само че до ден днешен това не е реализирано. От другата страна стоят наистина интереси за милиони. От другата страна има работни места. Какво ще кажете на тези, които биха ви упрекнали, че искате да спрете там работата, че ще останат безработни?
Разбира се, това е много важно. Едно населено място без бизнес, то не може да съществува. На тази площадка около 4000 семейства се изхранват. Особено сега в време на пандемия, също много е важно бизнеса да просъществува и да го запазим, защото хората трябва някъде те да работят и да се изхранват семействата. Бизнеса също помага и на населените места, но трябва да се намери като вариант комуникация, която за сега гледам, че има, защото днеска прочетох, има увериха и ми го изпратиха даже, че вече има официално разрешение. Индустриална зона Тегра са поискали станция за въздуха, която да бъде разположена в нашето населено място и да се докаже в реално време, да се позиционира в нашето населено място и в реално време да показва какъв въздух ние дишаме в нашето населено място. Това ще бъде вероятно между града и между индустриалната зона. Ами това е похвално усилие. Това е много добре, но би трябвало вече компакт се обръщам към институциите, компетентните органи. Те трябва да вземат под внимание къде те да я разположат. Доколкото знам и ми казаха, че ще бъде между Мартен и индустриалната зона. Но точно къде вече те ще определят местоположението на мобилната станция. Да, много се случи по-бързо. Господин Маринов, говорихме преди да започне това включване. Скептиците и не вярвате много на това, което се казва там. Че ще има филтри, че ще се обезопасява и станция и така нататък. Значи, точно така е. Мартен води дълги години наред борба с това. И за това с нощния протест на жителите имаше две много кратки и много ясни искания. Мораториум на всякакъв вид химическо производство в близост до населеното место и строг контрол от компетентните органи. Мораториума върху това ни дава именно това, което искаме ние, Дунавска индустриална зона Тегра, да остане със статут на предимно производствена зона, какъвто е и в момента, под действащия устройствен план на град Русе. По този начин законът на нас ни гарантира, че няма как да бъде построено такова производство. А относно работните места на хората, никой няма претенции за затваряне на фирми, за съкръщаване на работни места. Изтичане времето. Ще продължите ли да протестирате, ако не отпадне идеята? Гражданите на Мартен са категорични, че не искат повече химически предприятия. И най-вероятно ще продължат. Ами така завършваме. Гражданите на Мартен ще продължат да протестират. Да, защото се тревожат за качеството на въздуха, който дишат. Благодаря ти, Романе, за това включване. Хриси Балинска влиза при мен в студиото всеки четвъртък, знаете, за да говорим за времето през почивните дни. Здравей, Хриси. Добър ден. Даже си обсъждахме миналия път, да кажа, който е пропуснал, че е добре почивните дни да се определят според това какво ще е времето. Да. Ако е хубаво времето, примерно вторник и сряда, почивни дни. Ако е лошо в събота и неделя, работим. Точно така. Можем да направим една петиция с теб по въпроса. Мисля, че ще намерим последователи. Но наистина има и щастливци, които могат да определят почивните си дни спрямо времето. И за тях можем да кажем, че тази седмица, понеделник, е най-добрият почивен ден. Ще бъде слънчево. Очаква се и относително затопляне на фона на вече на края на месец октомври и началото на месец ноември. Това са едни чудни температури. Но все пак да погледнем към стандартните почивни дни. Събота и неделя. От двата почивни дни по-добрият ще бъде неделя, когато ще има повече слънчеви часове. Превалявания са възможни само през първата половина на деня в Югозападна България и в планините. Ще отслабне и вятърът, който в събота все още ще бъде твърде силен. Тогава ще има и повече превалявания, но главно в Източна България. Като казвам вятърът, нека да кажем кога ще се появи той, тъй като в неделя ще отслабне, в понеделник ще бъде чудесно. На следващата карта можем да видим предупреждение за опасно силен вятър. Още тази нощ ще започне да се усилва от северозапад и утре ще бъде много ветровито. Виждаме и областите, в които се очакват най-силни пориви на вятъра с скорост до около 80 км в час, което може да причини и различни щети.
Да, т.е. да вземем необходимите мерки, ако имаме някакви по балкони, по первази. Все още, ако не сме прибрали цветята, например, тъй като и температурите вече са твърде критични за балканските цветя. Така че това е акцентът за времето утре. Очаква се и захлаждане, ще има и още превалявания, но неделя е един чудесен време, чудесен ден за излети в планината, за море вече. Още предишния път отбелязахме, че... Да, не е подходящо, но пък има и почитатели на Зимното море, е така да си го гледат спокойно, величествено, тихо, несмущавано от стотиците туристи. Да, и там обаче днес се оправдаха очакванията за проливни валежи. Причината беше средиземноморския циклон. Ето тук тази облачност, виждаме, той вече се изнася, но югоизточните райони бяха най-засегнати и в Ахтопол количеството на валежите до момента е 36 литра на квадратен метър, което за по-малко от едно денонощие е едно твърде сериозно количество, така че на морския бряг наистина не беше най-доброто време днес. Но... Какво да кажем? Значи неделята е по-добрия вариант за разходки, а пък ако можем да си вземем дълъг уикенд до понеделник вечерта. Понеделник ще бъде чудесно. Благодаря ти, Хриси. Надяваме се да сме ви били полезни. Сега продължаваме с репортаж по зрителски сигнал. Този път не е проблематичен, а точно обратното. Проява на изобретателност в контекста на COVID-кризата. Учениците от училище Свети Седмочисленици в Пловдив вече имат оригинални нови предпазни маски с логото на училището и в тон с зелената им училищна униформа. Инициативата е на родителите, а Николай Решинов ни среща с децата от първи В клас. Макар и в най-ранна детска възраст, само в първи В клас децата тук са добре обучени. Какво трябва да бъде разстоянието? Буквално преди ние да дойдем, те с две ръчички отмериха разстояние от около метър и половина, за да спазват нужната дистанция. Маските, знаят децата, вече са много важен аксесуар. Когато обаче той е в тон с униформата, някакси нещата изглеждат по-леки и по-приятни. Така ли е, ще ни разкаже директорът на училището, госпожа Денка Генчева. Здравейте! Как се роди тази идея да впишете маските с униформите на децата? За нас мнението на родителите е много важно, защото те са наши партньори в процеса на възпитание. А идеята беше на родителите, попитаха дали могат да използват логото на училището. Наш родител пое инициативата да организира нещата, тя е шивачка и така ушиха маските, които самите родители осигуриха плата и изработиха за нас тези прекрасни маски, които виждате на всяко едно дете от първи В клас. Как децата ги възприеха? Ами децата с емоция, с много добри чувства, защото по този начин те по-лесно приемат правилата. Освен това се възпитават и естетически. И също така хубавото е, че успяваме да ги възпитаме в дух на почет на нашия патрон и също така спазване символите на училището. Свикнаха ли децата с COVID-ситуацията? Те са в отделен вход, на отделен етаж, влизат по график и всички деца, както сами се убедихте, с разстояние две ръчички, спазваме дистанция, дисциплина и всичко, което е нужно, за да ограничим възможно най-малко опасните условия. Учителите са буквално на първа линия и в тази обстановка, като много други екипи. Класният ръководител на тези симпатични деца е с нас. Госпожо Карамитева, лесно ли е човек да научи децата на дисциплина, на дистанция, на дезинфекция? Лесно е, защото за тях тези правила са не нови. Те знаят да си мият ръчичките, знаят, че трябва да се отварят, да се проветрява помещението. Знаят, че трябва да се спазва дистанция навън, да се носят маските и те много добре ги изпълняват тези задължения. Харесаха ли им зелените маски? Харесаха им. Те донесаха така едно по-различно настроение в класа. Както виждате, те са усмихнати, щастливи и някакси по-специални. Самите маски, освен че са много хубави, красиви, те са и по-специални, защото отзад, Макси, служи масата. Отзад, обърни се само за секунда.
има ластиче, което придържа самата маска към вратленчето и те не могат да паднат и не могат да бъдат загубени. Да видим дали самите деца се чувстват по-специални. Здравей, как се казваш? Криси. Криси, имаш си заешки ушички розови, а сега и зелена маска с логото на училището. Харесва ли ти? Да. Какво знаеш за COVID? Какво трябва да правим? Ими трябва да си ги слагаш на носа, когато кашляш и да ни разболееш другите деца. Момиченцата винаги са по-прилежни. Я да видим как са подготвени момчетата. Какво трябва да правим в училище? Задължително с маска? Ими да ходим по коридорите. И да спазваме дистанция? Да. Я ни покажи как с две ръчички. Ти спазваш ли дистанцията? Да. Виждате, че и децата, благодарение на помощта на техните родители и учители, тук от училище Свети Седмочисленици в Пловдив, се съобразяват и се учат да живеят и да учат в рамките на COVID-епидемията. Опитахме се да погледнем от по-ведрата страна на тази ситуация с този репортаж. Предпазните маски отдавна се превърнаха в моден аксесуар. Сега ще ви разкажем за една млада дизайнерка от Благоевград, която е решила да помага в борбата с коронавируса с това, което умее най-добре. Тя ще преподава безплатно в своето училище на всички желаещи как и от какви материали могат да си направят предпазни маски. Надявам се и ние да почерпим идеи от нея, защото Ирина Николова се включва на живо, за да ни срещне с нея. Ирина, здравей! Здравейте, аз се намирам в училището на Надежда Червенкова, а искам да ви покажа още на входа на самото училище. Има поставени ето такива турбички, ушити от Надежда и нейните ученици, а в тях има поставени маски, готови, така че всеки, който влезе, може да вземе една такава и да си постави. Как точно се шият маските, ще ни разкаже Надежда по време на пролетната карантина. Надежда ушила повече от 4000 маски, които са дарени на хора, които не са имали възможност да намерят в аптеките. Знаете, тогава имаше проблем с намирането на всякакъв вид маски. Здравей! Какви материали използваш? Здравейте! Използвам материали, които са подходящи за направата на медицински облекла, тъй като освен на всичко съм производител на работни облекла. Тези материали са доста подходящи. Те са памучни, памук и полиестер, имат приятна пропускливост, кожата добре ги приема и като цяло за една такава самоделна маска те са доста добър избор. Откъде намираш платовете? Платовете намирам от... По принцип ги купувам от производители и от вносители на платове. Специално за маските имах щастието да получа много платове като дарение. Именно от производители на платове, от хора, които също са в бранша и имат количества и така. Дизайна на маските и на маската, с която и в момента си ти, е твой? Да, макар че за маски не е много хубаво да говорим за дизайн, но все пак да, направен е така, че да можем да дишаме добре, без да са кой знае колко тежки и плътни маските. Всъщност да можем да дишаме добре. Това е една готова маска. Може ли да ни покажеш как се откъде започваш с шиенето? Как точно се шие една маска? Самата маска се състои от два слоя, които заради нагъването в средата на този правоъгълник, всъщност тя е двуслойна, на практика става много слойна, тъй като ето тези всичките гънки се падат точно пред устата ни, където е най-големия поток на въздух. Знам ли как точно трябва да го кажа. Така, да ви покажа да пошия малко ли искате от мене. Ето тук има едни маркери на тази машина, за да може да бъде оптимизиран процесът и да могат да бъдат правени колкото се може повече маски за по-кратък период от време, тъй като, както и ти каза, в началото на карантината имаше доста голям недостиг. Продължават ли да те търсят хората и да им даваш маски? Продължават да ме търсят, но откровенно се надявам някой друг да поеме щафетата в Благоевград с раздаването на маски. Защото мисля, че за един човек около 4000 са достатъчно да дари. Ти каза, че това е трудоемка работа. Колко време ти отнема и всъщност колко време би отнело на хората, които ще могат и имат желание да дойдат да се научат при теб? Така, една маска за мен в началото отнемаше около 10 минути. Впоследствие успях да оптимизирам процеса до 6-7 минути. Колкото повече маски се правят, толкова по-бързо стават. Това се случва в производството. За човек, който иска да дойде да си направи маски, евентуално има машина вкъщи или иска тук да прави маски за други хора, първоначално да ще му отнеме примерно 15 минутки да направи една маска, но в последствие той ще ускори процесите си. Да си носи ли плат човек, ако иска да дойде да се научи при теб, или ще имаш за момента да му дадеш? Примерно тези, които кажеш, че имаш дарители, тези, които остават?
Ами, за момента има плотове, но хубаво е все пак, всеки има вкъщи плотове, които са подходящи за такива неща. Дори може да помислите да рециклирате старите си дрехи, тъй като специално дънковия плат е пак доста подходящ. Каза, че не искаш да говориш за маските като моден аксесуар. Не залагаш на някакви тенденции на съчетаване между маската и дрехите, нали така? За теб е важно плътта да е достатъчно устойчив и пропусклив. Всъщност да не е пропусклив. Точно така. Важното е маската да бъде функционална и нека наистина не забравяме, че маската не е моден аксесуар. Маската е нещо, което ни предпазва. И между другото, съвсем не само от вируси, дори ако работите с прах, пак е важно да носите маска. Така че да, не е важно ние да бъдем красиви с маска. Важно е без маска да сме красиви, а с маската само да се предпазваме. Освен всичко, с което се занимаваш, с шиенето на маски, с обучаването на млади хора, всъщност ти спасяваш стари платове, стари конци, това, което оставя. За какво ги ползвате? Ами ние в това училище не изхвърляме абсолютно никакви текстилни отпадъци. Ние ги събираме, с тях пълниме възглавници, които от време на време дори успяваме да продаваме и с средствата да подкрепяме различни каузи. А освен всичко това, тъй като масово в текстилния бранш се шие с полиестерни конци, има много голям брак от производствата и тези конци най-често се горят, което не е окей. Ние често ги изкупуваме и намираме начин как да ги правиме да ги претворяваме в декорации. Аз в началото, преди да започне нашето пряко включване, ти ми показа как всъщност така, даде ми начален старт на машината. Да. Може ли да опитам сега да мачета? Оставам микрофона така. Това, което беше важно, беше да маската да е прегъната, нали така? Да, наполовина. И слагаш ето тук на този маркер, дето е металчето. Да. Слагаме така. Дигаш кръчето първо. Да, слагаш там. Ири на пръстите, пази само. Много ли? Няма да стане маска, но нищо, ще го решим и ще го оправим. Ще трябва да се решива, Мариана. Това е явно, може би не ставам за шивач, не ми се отдава. Колкото и модерна да е машината, не е по моите възможности. Не се отказвай така бързо. Първият път винаги е трудно. Имаш талант. може би ще трябва повече практика, за да се получат нещата наистина. Добре, благодарим ви много за този сюжет, за това, което ни разказахте. Ето, имаме вече ноу-хау. Можем да опитаме сами, ако сме сръчни, разбира се, и ако разполагаме с машина, може би и ръчно става, да си ушием подходяща маска, която да ни предпазва добре. България в 60 минути продължава след малко. Чакаме се тук. България в 60 минути продължава с много любопитен сюжет. Само 9 училища в България имат гвардейски отряди. Най-младият сред тях е този към професионалната гимназия по туризъм във Велико Търново. Сега ще се срещнем с учениците гвардейци, за които е въпрос на чест и отговорност, разбира се, да носят униформите си. Идеята за създаването на 9-ти етърски ученически гвардейски отряд не е нова, но едва сега младите гвардейци успяват да се здобият с униформи и да изпълняват представителни функции. Повече от вече година и половина полагаме усилия да сформираме гвардейски отряд в професионалната гимназия в Велико Търново и се радваме и изключително сме доволни, че тази година, въпреки кризата, въпреки всичките трудности, нашият отряд не само можахме да го комплектоваме, той мина през едно обучение, сериозно, за първи път в България. И можахме да участваме в няколко представителни изяви. Най-голямата, която беше участието ни в националните чествания за независимостта пред крепостта Царевец. Репетициите, които ги провеждаме в училище, извън училище, ние ги правим и с помощта на преподаватели и офицери от Националния военен университет Васил Левски. Марс! Аз основно трябва да давам пример на другите от отряда. Аз ги командвам, разбира се, на всички събития. И, например, на 22 септември давах рапорт. Да си гвардеец е огромна чест и огромна отговорност. Гвардейството е много
уважавана професия. От малка много ми харесва идеята за казарма и изобщо за военните действия. Майка ми е доста голяма фенка на всякакви паради и така нататък и сме обиколили доста паради. И оттам аз много се запалях. Би ли искал като завършиш да продължиш да се занимаваш с военно дело? Да, мисля, че да. Ще продължа във военното тук в Търново. Първото ни представление беше, че за мен, аз дори когато вземахме знамето във военното, беше много емоционално за всички нас. И се учим на дисциплина, учим се на това какво е наистина да си българин. Не съжалявам за това, което направих и се гордея със себе си и се гордея, разбира се, с отряда ми, защото ние се подкрепяме и в момента сме едно голямо семейство, което се надявам да вървим и след 12 клас нагоре и нагоре и да посрещаме се нови и нови хора при нас. Дясно, рано напред. Ходом, марш! Повечето от младите гвардейци имат желание да продължат образованието си във военно училище. Очаква се през следващата учебна година още 350 ученици от цялата страна да преминат курс на обучение във Великотърновския военен университет. България в 60 минути обръща специално внимание на здравословното хранене и на добрата храна изобщо. Показахме ви някои екзотични храни, които вече се отглеждат в България. Сега е ред на азиатските гъби шиитаке. Отглеждат ги вече 5 години производители в село Отец Паисиево, община Калояново. Какви са качествата на гъбите шиитаке и как се произвеждат? Галена Паскова ни води в тази биоферма. Здравейте! Намираме се в биостопанството на нашите любезни домакини Кунка Петкова и Стояна Санов. Можем да кажем, че сме в царството на гъбите, защото тук се произвеждат гъби шиитаке, известни още като императорска гъба заради полезните и качества. Но, както виждате, ние сме в специално облекло, защото тук се спазват строги норми за безопасност, разбира се, всичко заради биопроизводството. Казвам добър ден на Кунка. Здравейте! Кажете ни, защо се насочихте към това нетрадиционно за България производство и какви са тънко всъщност да се отглежда гъба шиитаке? Ами, производството е сравнително ново за България. Сравнително малко конкуренция имаме. Сравнително качествена продукция произвеждаме, бих казала, дори най-високо качество. Гордем се с това, което правим и искахме да е нещо, което не всеки се занимава с това. Вие спазвате старата технология, производството е върху дъбови трупи? Да, много държим на това да произвеждаме по естествен начин гъбата шиитаке. Тогава тя е толкова полезна и толкова богата на тези витамини и минерали, аминокиселини и не само, тогава тя е и толкова вкусна. Защо първо дървените трупи минават през едно помещение, в което вие ги къпете, както ви обяснихте? Ами не точно къпим, т.е. ние ги шокираме в тази вана, то там предстоя от 24 до 48 часа. След това дърветата се изваждат и всички се бъдат придвижвани към зоната за плододаване. Моя партньор Стоян ще ви покаже как продупчва дървото, как влага мицел в дъбовите трупи. Добре. Колко дупки трябва да направите на тази дървена трупа? Зависи какъв размер е дървчето. Значи, ако е на 1 метър, от 7 до 10 дупки, шахматно се пробиват. След това ето този пистолет с мицел инокулираме дупките, внасяме мицела в дупчиците. Трудоем кое, до сега сме пробили много дупки. Добре, аз отстъпвам, защото много хвърчат така дървени частици, да видим. Доста шумен е процеса. Да, самото разпробиване на дървото е шумно, оттам нататък не. И всъщност от тук вече нататък, след като се пробият тези дупки, се поставя и самия мицел. И така, колко време стои тази дървена трупа? Значи след инокулацията дървчето му се дават оптималните условия за развитието на мицела. Тоест една година ние поддържаме оптимални условия, с които даваме възможност на мицела да превземе цялото дървче. След една година вече той е готово да плододава. Сега влизаме в родилния дом ли? Да. Добре, влизаме в родилния дом. Тук при специални условия за безопасност. Разбрах, че и гъбите се берат освен в това облекло, в което съм и аз в момента, и с маска. Имаме част набрани гъби. Сега Кунка ще ни покаже как всъщност се берат от тези дървени трупи. Кои са готови? Значи всички гъбки тук са готови. В зависимост
от големината. Те са различни. Могат да бъдат манички, както виждате, имаме доста по-големи. Ето така. Не, и с какво са толкова полезни тези? Шиитаки е самата съвкупност на тези полезни вещества в нея, ги прави лесно усвоими за организма. Шиитаки отгледана на дърво, това е много важно всеки един от нас да знае, че когато отгледана на дърво, тогава тя притежава тези си качества и тези свойства и тогава тя наистина е императорска гъба. Шиитаки отлично се включва дори в българските традиционни ястия. Да, български стар зрял фасул, аз си го правя с сушени гъби шиитаки. Шиитаки не е толкова ароматна, колкото е манатарката. Тя придава завършен привкус на всяко ястие. Можете чудесно да добавите към леща, към боба, както вече казах. Може с тиквички прясната гъба. Дори на скара става... Правите и чипс? Правим, да. Сушим нашите гъбки на 39 градуса температура, като така максимално и оптимално запазваме всичко, което тя притежава като качества. Вашия съвет към всички млади хора, пък и във всяка възраст, които искат да се занимават с това, защо за вас е важно да предавате вашия опит? Мога да кажа на всички млади хора и на всички млади семейства да се върнат по родните си места, да потърсят питание, препитание на село, защото селата ни са празни вече за жалост. Всеки може да намери своето нещо и хубаво да го потърси и да опита. Виждаме, опита е успешен. Да, да, да. Добре. Кунка, аз ви предлагам да сложим само край на нашия разговор, но да продължим. Можем да направим един боб с гъби шиитаки. Ама, разбира се. Може би и една покана към всички, които не гледат в момента. Така, възползвайте се от вашето въображение. Рецептите са много. Абсолютно. Добре, това беше от нас. Ех, че хубаво. Благодарим. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер.